интернет има много приложения за криптиран чат. Не се лъжете, непробиваеми месенджери няма. Има такива, които покриват някои от основните изисквания за надежност. Да са сигурни, да са с отворен код, криптирани от край до край, да имат прозрачна политика за поверителност, по възможност да са децентрализирани или да имат екстра като изчезващи съобщения или скрит чат. Здравейте! Аз съм Никича и днес от Натисни F1 ще разберете защо тези критерии са толкова важни, какви са плюсовете и минусите на най-популярните безплатни алтернативи на Viber и Messenger. Най-важният критерий при избор на апликация за криптиран чат е сигурността, но той е пряко свързан с поверителността. Възможно едно приложение да бъде сравнително сигурно като технология, но да събира много данни за потребителите си, като например Viber. А всеки пробив на поверителността компрометира сигурността. Какви данни събира една апликация за вас, разбирате още при нейното инсталиране. Самите приложения събират данни, за да могат да функционират. Много голяма част от тях са необходими за правилно функциониране и предоставянето на услугите, добавената стойност, която дава всеки едно от тях. Затова безопасни или небезопасни е трудно да се определи, но сами трябва да преценим дали искаме въпросното приложение да има достъп до нашите контакти в списъка с телефони, за да можем по-бързо да откриваме други наши приятели, които използват това приложение. Дали искаме да използва локация, дали искаме да споделяме данни, снимки, видеа и други файлове през него. Тези неща са основните, които е хубаво да следим. Когато ползваме една безплатна услуга, ние заплащаме с обикновено с личните си данни за тази услуга или с нещо друго, най-вероятно с някакъв интерес, който може да се използва за маркетингови цели впоследствие. Някои от данните се съхраняват за кеширане, т.е. за по-бързо доставяне до съответните страни и потенциално, да речем, това може да са файлове или изображения, те биха могли да бъдат публични и за други лица. Най-общо казвам нещо, което качим в интернет, то в повечето случаи остава следи някъде или остава самото съдържание някъде, дори да го изтрием и това са неща, които не бих искал да останат дълготрайно. Важно е чат приложението да бъде с отворен код, т.е. софтуера да може да бъде разгледан и проверен от независими разработчици. Иначе говорим за непрозрачност. Дори да няма проблем с кода, не се знае дали в него няма уязвимост или механизъм за следене на потребителите. Другият критерий за надежност е криптиране от край до край. Това означава, че съобщенията се кодират още при изпращането от вашия телефон и се дешифрират едва на устройството на получателя. Дори да бъдат прихванати по пътя, те не могат да бъдат разчетени. Ето за какво да внимавате при избор на чат. За сигурност от край до край, т.е. да има размен на ключове между двете комуникационни страни и да не остават лични съобщения и данни в самия сървър. Също така бих потърсил възможност да има двуфакторна аутентикация и да има автоматично изтриване на съобщенията, тъй като ако материята за комуникация е по-чувствителна, не бих желал да оставя нещо по средата в самия сървър или в двата потребителски канала, т.е. дали ще бъдат това мобилни телефони или лаптопи, да не остава дирия от комуникацията. Сигнал е приложение, което отговаря на критериите за сигурност. Не събира данни за потребителите си, с отворен код е и е криптирано от край до край. Любопитен факт е, че Едвард Сноудън използва и препоръчва точно този месенджер. Сигнал също ни позволява да комуникираме в групи или индивидуално с наши приятели и контакти. И сигнал има доста сериозно ниво на encryption, т.е. комуникацията е доста сериозно защитена между два клиента. Можем да решаваме каква част от, да речем, нашите контакти или нашите данни да бъдат синхронизирани с сървърите на сигнал. Можем да добавяме допълнителни лимитации, можем да активираме двуфакторна аутентикация и можем, разбира се, да сложим и парола на достъпа. Едно от най-важните настройки, които аз лично препоръчвам и използвам, е автоматичното изтриване на чатове, особено чатове, които са временни, които дискутират нещо конкретно, а не неща, които бихме искали да запазим дългосрочно. Приложението е златният стандарт при апликациите за криптиран чат. Кодът му е базиран на едноименния криптографски протокол Signal, използван от много други бранша, включително и Messenger. Точно заради протоколите му за сигурност през 2020 година Европейската комисия препоръча на служителите си да използват именно тази апликация за комуникация помежду си.
Притежава и екстрата за самоизтриващи се съобщения след прочитането им. Можете да персонализирате и настройките си за сигурност. Бихме могли, нали, допълнително да верифицираме дали съответната комуникация е криптирана, като потвърдим сейфти номера, който най-просто казвам, това е един ключ, който се използва за криптирането на информацията, и съответно с съответния чат или съответния приятел, с който комуникираме, биха могли да настроим различни security настройки, като например автоматично съобщенията да бъдат изтривани на различен интервал. В разликата с другите приложения е, че в сигнал има малко по-ниска възможност, т.е. на 30 секунди и на една минута, докато в другите приложения е по-скоро ден нагоре. След като, разбира се, бъдат прочетени. В общите настройки на сигнал имаме няколко възможности за конфигурация, имаме възможности по подобен начин на другите приложения да контролираме достъпа до самото приложение чрез PIN или чрез лицево или друго биометрично разпознаване, каквото телефона поддържа. Можем да защитаваме регистрацията на телефонния номер в друго устройство. Това предотвратява така нареченият SIM swapping. Тоест, ако някой по някакъв начин успее да открадне телефонният ми номер, в България това не се случва често, но в чужбина се случва. Например, някой може да подкупи служител на съответния телефонен оператор. Бихме могли да защитим регистрацията на телефонният ни номер на друго устройство и така по този начин дори телефонният ни номер и SIM карта ни да бъдат откраднати, никой не би могъл да се логне в нашия сигнал. Отделно от това имаме секция с настройки на поверителност, където можем да решим дали да споделяме определени неща с другите потребители, като например дали сме прочели съобщението, дали пишем ново съобщение и да включим глобалните настройки за изчезващи съобщения, които са доста важни в определени ситуации. В допълнителните настройки биха могли да конфигурираме, например, прокси настройки, т.е. ако се намираме в държава или мрежа, която ограничава достъпа ни до сигнал, биха могли да използваме прокси сервер и по този начин да все пак да имаме достъп до сигнал и достъп до различната комуникация. Също така биха могли да скриваме сигнал от списъка с приложения, той да бъде намерен само чрез индивидуално търсене. Можем индивидуално да контролираме достъпа до микрофон или до камера или до файлове. В случая позволяваме достъпа до микрофон, за да изпратим едно кратко аудио съобщение. Големият плюс на приложението е, че компанията разработчик обявява публично всяко искане за достъп до потребителски данни от страна на държавни органи. Set, Game и Match за сигнал. Приложението обаче има и минуси. Основният е, че като много други, изисква телефонен номер при регистрация на акаунт. Не, че това е нечуван грях, но ако градиш репутация на водеща апликация за поверителна комуникация, е редно да помислиш за по-анонимни алтернативи. Освен това, серверите се хостват само в щатите и няма децентрализирана система за съхранение на данните. Начинът на съхраняване на данните е важен критерий за сигурността и е избор на разработчика на приложението. Повечето с централизирана архитектура и използват собствени сървъри. Има и децентрализирани. При тях информацията се пази на множество крайни устройства. Ето защо приложенията с децентрализирана архитектура са по-сигурни. Разликата между това дали да бъдат съхранявани централно или не данните отново зависи от функционалността и начина на използване на това приложение. Когато е централизирано съхраняването на данните, независимо дали чат, файлове, видео, съобщения и така нататък, се съхраняват на сървъри, върху които оперира въпросната платформа. Когато е децентрализирано, се съхраняват на крайните устройства, които използват дадения протокол за комуникация и при изтриването от тези устройства те не са налични никъде, докато при централната архитектура, дори при изтриване от крайното устройство може да останат тези данни, може да останат на сървърите на доставчика на услугата. Разработчиците на едно от сигурните чат приложения Telegram се гордеят със своята децентрализирана Multi-Data Center инфраструктура, която затруднява достъпа на властите до потребителските данни. Освен това ви предлагат и контрол върху информацията, която приложението има за вас. Имаме и настройки на самите данни, т.е. биха могли да изтрием данните, които Telegram има за нас, биха могли да позволим или да забраним синхронизирането на контакти и други настройки на самите данни. Отделно от това имаме настройки директно в конфигурационния списък, които биха могли
от гледна точка на самата операционна система да лимитираме достъпа на Telegram до определени неща. Например, достъпа на Telegram директно до контактите извън самото приложение. Тоест имаме две места, където можем да го позволим или забраним. Ето, например, сега влизаме и ще потърсим един от нашите контакти. И можем да започнем директно текстова комуникация с съответния контакт или приятел. И вече в индивидуалните настройки бихме могли да изберем дали, например, това да бъде таен чат, секрет чат. При тайният чат комуникацията е end-to-end енкриптната, разбира се, ограничена също във времето. Като отделно на това ние бихме могли да верифицираме encryption ключа, който се използва, да коментираме с отсрещната страна дали съвпадат, дали това е наистина така, дали самата комуникация между нас не е компрометирана. Минус на Telegram е, че криптирани от край до край са само онези чатове, на които предварително сте задали настройка да бъдат тайни. Ето как можете да решите проблема поне отчасти. Ако се върнем отново на стандартния чат, ние бихме могли и тук да зададем автоматично изтриване на съобщенията при определен интервал от двете устройства или от двата клиента. И също бихме могли да изтрием всички чатове, които някога сме пращали на този потребител. Това е една страхотна възможност, ако искаме не само за нас да изтрием съобщенията, да изтрием и от двете страни. Отделно на това имаме най-различни security настройки в самия Telegram, които бихме могли да включваме и изключваме. Най-важните от които са, може би, двуфакторната аутентикация, т.е. възможността, ако някой се опитва да се логне в нашия Telegram извън наш контрол, да бъде поискано допълнителна авторизация на това логване, чрез код, който ще ни бъде изпратен по SMS или чрез токен. И можем да контролираме глобалното автоматично изтриване на всички чатове и съобщения при определен интервал. Тоест, ние бихме могли да зададем, да речем, до един ден да се пазят чатовете в чат клиента ни, в съответния телефон, и след един ден всичките чатове да бъдат просто изпразнени от съдържание. Приложението има и десктоп версия. При нея обаче нямате функцията таен чат. Ако използвате Telegram от настолния си компютър, е важно да контролирате с кой акаунт сте логнати в програмата. Това е много важно, за да сме сигурни, например, ако телефона ни или друго устройство, което ползваме заедно с чат клиентите, потенциално бъде изгубено или откраднато, за всеки случай да логаутнем съответната сесия. Това става много лесно, чрез терминиране на съответната сесия и от тук насетне вече устройството не е логнато в съответния канал. Биха могли да контролираме дали акаунта ни да бъде, т.е. дали да автоматично се логаутваме, ако не сме се логвали от съответното устройство, да речем между една седмица и 6 месеца. Отделно на това бихме могли да контролираме всички настройки в Privacy и Security секцията, свързани с сигурността на нашия акаунт, да контролираме дали да искаме допълнителна верификация, когато се отваря съответното приложение. Това също е доста важно, да имаме една допълнителна стъпка. Например, ако сме си забравили телефона отключен, да речем, в някой бар и в някое заведение, някой да не може директно да отвори чатовете ни, да ги експортне или да нещо друго да направи. Това го контролираме чрез допълнителната верификация, да изискваме допълнителен паскод или да изискваме лицево или биометрично разпознаване, в зависимост от съответния телефон. Разбира се, една от най-важните настройки по отношение на сигурността е двуфакторната аутентикация. Тя може да бъде чрез код през SMS или токен. Предимство на Telegram е, че можете да избирате каква информация за вас е достъпна за другите потребители на приложението. Настройките ще намерите в секция Privacy. Дали виждат нашия номер, когато комуникират с нас, потребителското ни име и какво друго могат да ни изпращат, дали могат да ни добавят в групи. Много важно е да контролираме тези неща, тъй като биха могли да бъдем въвлечени в група, която имитира група, която познаваме, с целта да бъдем измамени по някакъв начин. Тоест, да речем, че членуваме в някакъв, да речем, група по интереси или група на класа ни. Възможно е някой да се опита да ни добави в идентична група по интереси с цел да ни изпратят фишинг или друг тип линк, който да откраднат някаква информация от нас.
И разбира се, имаме настройки на автоматично изтриване на акаунта, т.е. ако ние не използваме много регулярно съответния Telegram акаунт, би могъл да бъде изтрит след съответното време, ако му зададем. Или бихме могли да го изтрим в момента. И разбира се, в Data настройките биха могли да контролираме какво точно се синхронизира с сървъра на Telegram и с нашия Telegram профил, от контакти до друга информация за нас и съответно да я изтрием. Рисковете тук са, ако потенциално профилът ни в Telegram бъде превзет, списъка ни с всички контакти ще изтече. Други приложения за криптиран чат залагат на X3, които дават допълнителна сигурност като автоматизация на изчезващите съобщения. Може би точно заради това WhatsApp увеличи главоломно потребителите си. От няколко години приложението е собственост на Meta, но остава най-яростният конкурент на Messenger. Компанията разработва дори проект за сливане на двата чата. Преди 2 години се опитаха така лавинообразно да прехвърлят потребителите от едната платформа в другата и да след двете платформи. Това не беше прието по никакъв начин добре от потребителите, основно на приложението WhatsApp, защото самото приложение като цяло предоставя възможност за отделно съществуване на акаунта, независимо от Facebook. Докато за да използваме Messenger, ние трябва да имаме задължително Facebook акаунт, с който да бъде асоцииран. И WhatsApp също предоставя възможност за криптиране на комуникацията между двама участници или между много участници и невъзможност за декриптиране от други устройства, един вид прочитане на тези чатове. Както виждам, тук в момента сме започнали на такава комуникация и съобщение. Както абсолютно всички платформи, уважаващи себе си платформи за незабавни съобщения, има възможност за изпращане на снимки, файлове, гласови съобщения, да провеждаме видеоразговори и аудио такива. Но интересното и добавената стойност в WhatsApp е именно тези изчезващи съобщения. Можем да настроим съобщенията с срок от 24, 7 дни или 90 дни да бъдат автоматично изтривани, което значи, че и при изпращача и при приемащия въпрос съобщение те ще бъдат изтрити, заличени и по никакъв начин не могат да бъдат възстановени, което предоставя една допълнителна надежност или сигурност на тези съобщения, ако въпросното устройство, на което се намира те, бива откраднато или пък бива заразено и въпреки това чатът ще бъде изчезнен и информацията няма да бъде достъпна. Имаме възможност да направим и такава глобална настройка за абсолютно всички чатове, които имаме с наши познати, а именно от таймер за съобщение по подразбиране. От тук отбележим ли примерно 7 дни всички съобщения, които имаме и прескочат този таймер, ще бъдат изтрити в абсолютно всички групи, които ние създадем или чатове, които създадем с наши познати. И също много е важно, заключване чрез биометрия е плюс пак допълнителна защита, ако нашето устройство бъде откраднато и да не може да се прочитат данните и информацията и файловете в нашото чатове, без да се верифицираме чрез биометричен отпечатък, било то пръст или снимка. Друго предимство на WhatsApp пред Messenger е опцията за активиране на двуфакторна идентификация, която повишава сигурността. Когато нашето устройство, нашия акаунт бива настроен на друго устройство, тази двуфакторна проверка ще ни алармира и ще е необходимо изпращането на SMS или имейл, това, което активираме при настройките, за да може акаунта да бъде активен и да се достъпва от другите устройства. Що се отнася до данните, които съхранява въпросното приложение, можем да провериме какви са те, каква мрежа, какви данни в мрежата са използвани до момента и разбира се може да управляваме достъпа му до различни папки или достъпа му до нашето устройство. Много потребители използват прокси сървъри от съображение за сигурност. WhatsApp има такава опция.
Добавяме функционалност за използването и настроеното на прокси сървър, а именно комуникацията ни с централния сървър на доставчика на приложението да преминава през един междинен хоп или ако случайно се намираме в извън страната и желаеме нашите съобщения да минават през локален IP адрес в страната, можем и имаме възможност тук да го конфигурираме. Line е друго приложение за криптиран чат, което отговаря на всички критерии за сигурност. То не е популярно в Европа, но се използва масово в Азия. Поддържа се на много езици, без български. Какво прави Line достойна алтернатива на Viber и Messenger? Вижте! Ще разгледаме сега приложението Line, което за разлика от приложенията за обмяна на съобщения и видеофайлове, които използваме при нас в функционалността, които то предлага. Има и възможност за игра на игри вградени в него. Има също така и възможност за разплащане. Line поддържа собствена валута, а именно Coin, с която можем да закупиме, да използваме вътре в приложението за придобиване на различни допълнителни функционалности в него. Що се отнася до възможностите за защита, privacy, можем да зададеме, понеже просто приложение има възможност за съхраняване на собствена валута в него, може да зададеме код за заключване на приложението, който да не изиска да го въведем при всяко влизане вътре. Разбира се, кода, който въвеждаме в момента е само за тестови цели. Можем да филтрираме съобщения, може да определяме кой и как може да се свърза с нас, като избереме тази опция. Може да не разрешаваме достъп на други хора до нашия профил или да имат възможност да говорят с нас, което също е удобна функционалност за защита на това, с кой можем да говорим. В настройките на чатовете, когато комуникираме с някой, имаме възможност, както и в Viber, да провериме какви снимки и видеа сме споделили с дадения контакт. Имаме, разбира се, и възможност да бъдат категоризирани в различни категории файлове, които сме споделили. И от Delete Data имаме възможност да изтриеме всяка една от тази информация, която сме споделили с човека, който комуникираме. И разбира се, може да прегледаме и нашите ключове, с които криптираме комуникацията от край до край, което, както вече споменахме, ни предоставя възможност за провеждане на чатове с групи хора или с един човек и тези чатове да не са достъпни за трети лица в някои платформи, дори те не са достъпни за доставчика на тази услуга. Ако не желаете да сваляте приложение за криптиран чат, но искате комуникацията ви да остане тайна, можете да използвате апликации, които са базирани на стеганографията. Чрез този метод текстът на съобщението ви се криптира чрез традиционни средства, след което обаче се вгражда във второ съобщение, което служи за прикритие. Това второ съобщение се изпраща на получателя, който единствен ще знае какво получава. Всеки, който прегледа кореспонденцията, няма да открие скритото. Причината е, че единственият начин то да бъде разгадано е като се използва същото приложение, с което текстът е бил първоначално замаскиран. Едно от многото приложения, работещи на този принцип, е HideMessage. Работата с него е изключително лесна. Приложението има една единствена страница с функции. В горната част на екрана се въвежда видимия текст на съобщението. Примерно, ако въведете «Имаш ли време да обядваме заедно утре?», то получателя ще види точно този текст. Но ако това, което искате реално да пратите е «Липсваш ми и имам много да ти разказвам», то този текст трябва да въведете в долната част на екрана, в полето «Скрит текст». И към видимата част, и към скритата част на съобщението можете да добавяте емоджита. Скривате второто съобщение в първото с натискане на бутона «Скри» и копирай текстовото съдържание. Той се намира в дясно под полето със скрития текст. След това копирате компилираното съобщение и с Paste можете да го изпратите чрез всяко чат приложение, което използвате. Получателя трябва да използва отново HideMessage, за да разчете скритото послание. След като получи съобщението,
е нужно да копира и постави текста в частта «Видим текст» и да натисне бутона «Анализирай съдържанието», разположен долу вляво. Съдържанието на скритото съобщение ще се покаже в полето «Скрит текст». Освен че можете да изпращате стеганографски съобщения, можете и да ги публикувате във всички социални медии, като обикновени постове на стената си. Само този, който знае, че в поста ви има замаскирано с hate message съобщение, ще може да разгадае вашето истинско послание. Октомври е месец посветен на киберсигурността. Затова в първото предаване на Тесния в едно от новия сезон ви показахме най-популярните приложения, с които чат комуникацията ви да остане тайна. Избирайте разумно сред добрите алтернативи на Viber и Messenger, като се водите от критериите за сигурност. Очаквайте ни следващата събота от 15 часа по БНТ2. Гледайте ни и повторението по БНТ1, потърсете ни във Facebook, последвайте ни в YouTube. И не забравяйте, бъдещето е за подготвените. До скоро!